Госпожо, как се казвате ви? Фанка Пешова Шабанска. Откъде сте ви? От Търнак. От Търнак. Тук Плевенско. Врачанско. Врачанско. Така, с вас преди време сме лекували диабет. Диабет, казаха кучешка тения, че съм имала. Да. Гуша. Така, и гушата също я лекувахме. Да. Сега, какъв? Пъмици не бех добре, пак Да. Същото. С краката не бех добре. Сега се чувствам. Хайде постепенно да обясним за всяко нещо по-отделно. Да. Захарта ви колко беше? Първо в болницата бех с 26 единици. Изписаха ма с 11. Така. И 6. 11 и 6. И 6. Тук, като дойдох при вас за лечението, бех с 9. С 9 захар. Да, с 9. Беше ми намаляло от хапчетата, Сега, където съм пил. сега захарта как? Сега захарта не съм ходила въобще да ги мера и чувствам, Че ти е добре. че ми е добре. Нямаш проблеми? Нямам проблеми. В кома съм изпадала. От диабета? От диабета съм изпадала няколко пъти в кома, 3-4 пъти може да ти кажа. Да. Съм изпадала в годината. А сега нямаш проблеми? Лекарства не ползваш? Въобще от захарта. Да. Нито хапчета пия А гушата как е? и гушата въобще нищо не чувствам от нея. Не чувствам нищо. Нито ми ме предушва, нито ми е нещо от гушата. Краката как? С краката малко ме болят, но бех много зле, не можех да влезна тук, когато идвах при вас.